10 години Международен кинофестивал Карантината. Не отдаваме особено голямо значение на числото 10. Ако се смята пилотното издание, фестивалът би бил на 11 години. Ако бяхме възприели 12-тична бройна система, то юбилей щяхме да имаме до година. Но така или иначе, ние гледаме на тази годишнина като повод да си направим равносметка за изминалите години. Преди 10 години започнахме с една смела мечта – да направим кинофестивал на този плаж. Сега тази мечта е реалност. Реалност, която надмина и най-смелите ни очаквания. Още в началото си поставихме кауза – запазването на рибарско селище Карантината, което беше реално застрашено от събаряне. Едно от нещата, в които вярваме, е, че имаме съществена заслуга за неговото запазване в сегашния му вид. Днес, 10 години по-късно, то не само, че още съществува, но и се обновява с изградена инфраструктура. Изградиха и рибарско пристанище. Доколко е рибарско и доколко е пристанище е друг въпрос. Но единствената досега доказана полза от него е, че вследствие на промяната на теченията, плажът се увеличи тройно. Публиката ни също се увеличаваше пропорционално. Започнахме с публика от 100-150 човека, а последните години имахме над 1200 зрители на вечер. Променяше се не само количеството на публиката, но и нейното качество. В началото зрителите не знаеха какво да очакват. Късометражното кино не беше популярно в България. Постепенно те се превърнаха в най-ревностната и симпатична публика. С нарастването на кинозалата и публиката трябваше да порасне и екрана. От 5 метра широчина през 2014 година до 12 метра през 2023. Доброволците също пораснаха и като възраст, и като бройка. Създадоха помежду си силни и трайни връзки. Екип, доброволци, спомосъществователи и публика се превърнахме в едно голямо семейство. Успяхме да се задържим достатъчно дълго време на едно място, че светът сам мина през очите ни. За 10 години до нас достигнаха хиляди филми от почти всяко кътче на земята. Заехме се с нелеката задача да отсеем и селектираме идеите и посланията на света, които считаме за важни и искаме да покажем на нашата публика. От експериментални филмови форми до екология и опазване на автентични култури, от истории за екстремни места и хора и събития до социално значими теми за човешките отношения. Устояхме на неравностойната конкуренция на скъпите и ефектни холивудски продукции, като се противопоставихме с нискобюджетни и независими филми, които не правят компромис с истината. Изградихме един фестивал с ярка и неповторима самоличност. През годините съумяхме да запазим алтернативния характер на фестивала, без червени пътеки и гръмки фанфари, без скъпи коктейли и тоалети. Гостуваха ни десетки режисьори от цял свят. Всички те останаха очаровани от атмосферата на фестивала. Повечето от тях мотивирахме да правят все нови филми, за да идват всяка година на фестивала. Те станаха наши дългогодишни приятели и приятели на България. 10 години качествени филми, завладяващи разговори и ценни запознанства. Благодарим на всички, които споделиха с нас тази невероятна приказка, на публиката ни, на авторите, на спонсорите, на дарителите, на всички, които ни подкрепиха през годините. Без вас нищо от това нямаше да е възможно.